Рим свободен. Вторину. Браво, спаси! Рим свободен. Третий последен рун. Браво! Браво!
Победител по точки с пълно съдийско единодушие Спаска Лоян. Тренерът, заслуженият майстор на спорта Иван Кирилов. Треньор на победителя ще връчи медалите. Бронзовия медал за Веселин Василев. Веселин Василев. Митин Методиев си го получи. Бронзовия медал, Веселин Василев. Сребърния медал за Павел Стефанов. Е, сърце към нас! Златен медал и шампионска титла за Калояно, Паска Лояно, село Парганец, Пловдив. Браво, бе! С това шампионата приключи. До нови срещи на мъжкото първенство през декември месец. В Сливен. Как се спира това нещо? Как се спира това нещо? А? Ми колко пъти? Отговорника за персонала. Миши! А, поспри го този телефон, че няма спирани, бе. Две спука. Ай, честито.